Чакай да направим клипче. Гледам да им оставя гранули, докато съм тук да едат, защото после почват да се бият. Сега им оставих бриния път, пак им оставих. Ивичка! Да, кило. Да, кило, ма кило. Хоп! Едно красиво момиче. Много си красиво, мама ти. Аз ми правя клипче. Ивичко, чака, мама, да видим хубавата глава. Браво! Къде е другото момиче? Къде е другото момиченце? Папка тя. Ръвичка, папка си, мама. Тук не може да те видим в тъмницата. Ръвичко. Слънчо. Бабуська. Да, мама, бабуська. Браво. Ивичко и бе, папа. Ето е Ивичко. Красивата Ивичка.